Нали, исках да ви разкажа един много интересен случай с едни полицаи. Аз си вървя по централната улица на Люлин, той е огромен булевард, върва си, напушил съм се и имам още една трева в ръката. В следващия момент, аз ако си вървя, аз съм тръгнал към Сан Марието си купа нещо за пиене, защото бях много дехидратиран и умирах от жажда. Това ми беше единствената цел. В този момент се обръщам зад мене и гледам патрулка. Аз съм зад един бус. И докато използвам момента патрулката, нали, минава до буса, той е огромен бус затворен, няма как да видиш от другата страна. В този момент изхвърлих тревата. Имах една трева и изхвърлих я. Продължавам си и отивам към тях директно. Аз като видя полицай, не такова, директно отивам при тях, представям се, легитимирам се, няма никакъв проблем. В следващия момент легитимирах се пред полицайите. Един от полицайите взе фенерче, отиде да разгледа. Направи обиколка, хоп, тревата. Сега забележете какво ще ви кажа. Когато светна се спеначето видя тревата, тя е трева. В смисъл, трева. Нали, всеки е виждал, всеки знае за какво става въпрос. Взе тревата и вика, това е трева. И аз просто го попитах, добре, господин полицай. В момента пипнах тревата. Цигарата. Викам, в момента там са вашите отпечатъци, не моите. Направо повторя полицая. Дойдох от криминална полиция, буса, синя. Добър вечер, как сте? Всичко наред. Това, така. Дежурните протоколни работи си казахме и в следващия момент. Почнаха да ме молят вече да си призная за тревата. И аз ми казах, че няма какво си признам, тревата не е моя. Но, искам само да им кажа, нали, при тази ситуация, полиция пипа тревата, показва ми, вика, виж това трева? Викам, да, обаче вече там са твоите отпечатъци, не моите. Разбирате ли? Ето го пак също. Какъв е проблем? Аз не мога да разбера. Добър вечер. Аз не се крия, аз не съм престъпник. За 8 години нямам едно престъпление. Това, че друсам, това, че пуша, просто на лично решение. Проблем си е мой. Не преча на никой, по никакъв начин не застрашавам населението. По никакъв начин се действам и на възрастните жени и така. Но вижте, какъв е проблема? Съвсем спокойно да дойдете, да си представите. Елате една-две коли, добър ден, добър вечер, били сте, аз съм, тук това, тук това. Продължаваме с историята, дойде криминалния бус синя, аз влезнах вътре и почнахме да си говорим. При тези обстоятелства, те значи, че носят отговорност. И аз им го казах съвсем просто. В тази ситуация отпечатъците са на полицая. И въпреки това, нали, ме задържаха с пак една 24-ка, но забележете сега какво ще ви кажа. Качки ме в колата, аз бях адски превъртял. И им казах следното нещо. В момента е незаконно задържането ми. Задържането ми е незаконно. Неправомерно задържане. И им казах на двамата полицаи. Още утре сутринта прокурор ще ме пусне. 10 часа бях излезнал. Тоест лежах някъде, в смисъл 6-7 часа. През което крещях в районното, че направо ще стане страшно, поради проста причина, че е незакономерно за, нали, в смисъл ще предприема мерки. И сега, забележете за по-говоря. Дойде сутринта в 9 часа дознателя. Моя момче, представи се, здрасти, бате. Аз ви казах, викам, слушай ме, много внимателно какво ще ти обясна. Ще ти обясня ситуацията много просто. Ти ще ме разбереш като дознател и оттам натам, нали, приключваме разговорите. И му казах следното нещо. При тази ситуация полицая пипна цигарата и останаха там са неговите отпечатъци. И му казах, ето защо е незакономерно и незаконосъобразно, нали, моето задържане. Му казах на дознателя. Дознателя се притесни, само ми каза, схванах ситуацията, вика спокойно, ще не да ви казваш. Написа няколко реда, дознател беше на моя момче, написа няколко реда, не съм се бавил 6 минути. Вътре в отдела. Протокола, образно казано, нали, отново в килията, аз отидах. В смисъл и няма и 15-20 минути и се обадиха и дойдоха и ме освободиха. Прокурорът директно е разписал и е разпоредил, че да бъде освободен незабавно. Това, че на вас, господин полицай, ви мирише на трева, това на прокурора нищо не говори. Вижте, хубаво правите следствени дейности, няма проблем.
Аз не мога да разбера какъв е проблема, заедно да ги направим. Защо по този начин? Елате, като имате доказателства, веществени доказателства, къде са ви вещите лица? Дойде някакъв господин, не се представи. Това на прокурора, какво ще му говори, като отидеме в съда и аз ви подкарам бата здраво? Ето ви ситуацията с запалката. Разменяме си запалките, аз съм наясно. Но той взима и я прибира. Там са неговите отпечатъци. Какви отпечатъци? За какво става въпрос? Нали, отделно, господин полицай, това, че там сте намерили нещо на 3 метра от мен, по какъв начин означава, че е мое? Снимали сте ме как го фърнам, добре, но там има още 5-6 работи. Как ще докажете, че именно точно това, не онова съм фърлял? Няма как. Утре не мога да докажа това в съда по никакъв начин, прокурор ще ви изгони, съдята ще, нали, може да ви дръпне едно наказание. Със сигурност аз ще го направя, нали? И така. Разбирате ли за какво ви говоря? Добър вечер. Следствено дело. Капитан Андреев, нали, служител на МВР Ловеч и Национална служба. Добър вечер, господа. Добър вечер. Нали. Отиваме ми правят справка, да ми вземат отпечатъци съвсем доброволно, съвсем всичко. Няма проблем с действието на полицията, винаги съм го правил. От 8 години няма едно престъпление. Утре как ще обясните на прокурора в съда, когато аз ви подкарам обратно с искове, че какъв престъпник съм аз, когато нямам за 8 години нямам едно престъпление. Едно нямам. Как влиза всичко това в профила? За 8 години нямам едно престъпление регистрирано. Не съм престъпник. Свана старе. И сега какво правим? Вижте, не ми се занимава с глупости, бе. Омръзна ми от такива тъпоти, бе. Тук са на ниските нива, нали, и на техи потвърдят. Тук, ясна ни е цялата работа. Не е въпросът в това. Аз не се крия, не се укривам, не бягам. Официално оповестявам къде съм на всеки момент. Аз само отивам до там, нали, като не заставам пред районата, нали, защото другата страна е доста интересен периметър. Но в същото време, нали, аз също имам active duty. И така, отгоре ми присветнаха, ама в следващия момент, нали. И така. Тоест тук всичко е сканирано. Добре, че... Вижте, аз съм имал много такива ситуации. Знам да обезпечавам, нали, сигурността си. На всички видове нива. Не, това не е проблем. Проблем са тия глупости. И ви ги обяснявам. Господин полицай, това, че намерихте нещо там и сте ме снимали. По какъв начин означава, че точно това не е онова до него? Утре съда, прокурора, вие, аз. Какво ще обяснявам? Как ще го докажа? По същата логика може да е другото. Снимали сте отдалеч фърнам нещо, добре, ама там има 5-6 буклука, смисъл. Кой от тях всичките? Взимаме го и точно това е добре, ама там има още 5. Защо да не е другото? В съда, пред прокурора, ще станат страшни следствени дейности, от които ще стане ясно, че е недоказуемо на практика и т.е. нали, неправомерно съм задържан с недоказуеми веществени доказателства, които това на практика долу на земята не е веществено доказателство. Веществено доказателство може да е, нали, в случай, че го намерят в мене, това вече категорично веществено доказателство и, нали, намерят ли го в мене, аз, знаете много добре, в 9-то ме прибраха един път. Това е един път, нали, преди толкова много години, тогава вече няма, 8 години. Тя му забравих името на полиция, как се каже. Аз всички го знам, ама не може да се така, как се каже, че съм вече, в смисъл, толкова глупости в главата вече бата. Сам предадах тревата на полицая и му каза, значи доброволно предам тревата. 1 грам трева, доброволно оставих и му казах, нали, доброволно предам тревата. Тоест, нали, отивам 24 часа бъдеще, доброволно го правя. Полицая записа, че доброволно съм предал тревата, прокурора ме освободи по-рано. Как ви изглежда? Надрусен, напушен, неадекватен, агресивен.
Вижте, аз съм вече 12 години в всичките тия помиярски, педалски, нали, аматьорски работи. Ето тук ми е дошло от глупости. Задавам ви по ето конкретни ситуации, обстоятелства. Просто питам тук, там. Искам, господа полицаи и нали, от следствената служба, вижте екипите, искам всеки път, когато извършвате следствени дейности, процесуални, правите операции, арестувате някой или задържате каквото и да е. Всичко трябва да е законосъобразно, защото всичко това, което правите, трябва да го докажете в съда. Вие хубаво сте ме снимали, че съм фърлил нещо, нали? Окей, приемате, че вече примерно имате трето доказателство. В съда на прокурора това нищо не говори. Тоест, вие вижте, затова ви даваха и нали, информация с полицаите в Обеля. Трябва да кажете, момчета, всичко шества, това, хоп, полицай до мен почна да рови. И аз така гледам с чувана, викам. И го питам, викам сега, какво се занимаваш, викам, да рощам. Викам, добре, ако намериш нещо, как ще го кажеш? Казвам, по какъв начин? Ние те снимахме. Добре, окей, със същата сила може да е това до него. В съдебна зала трябва да ги докажем пред съда. И, нали, аз съм невинен до доказване на противното и съм виновен до доказване. Вие имате доказателства, си мислите, че имате доказателство, но тук е моментът, който искам да ви кажа на екипите в МВР Ловеч и включително в следствена служба. Тук. Има и съдебна охрана. Разбирате ли? Как с тази запалка, която ми е взе това лице, що не се представи? Що не дойдете? Аз не се укривам, не бягам, не съм престъпник. Аз съм ви колега, който е най-лошото. Така като ме гледате, няма да си представите какъв оперативен опит. Не е тук момента. В смисъл, вижте, аз цял живот се занимавам с полицаи, нали, такъв ми е квартала, винаги съм съдействал, сега знаете, че пуша с друга, не го крия. Нали, не извършвам никакви престъпления, ако имам едно престъпление един грях, това нали. И така. Сега разбрахте ли за какви лудници ви говоря? Сега, вижте, не ми се занимава определено вече до тук ми е дошло. Обяснявам ви накратко нещата на живо пред всички. Ще ви обясня от тук нататък какво правя аз. Сега в момента се чува да се занимавам, не се занимавам. Но ще ви обясня по принцип какво бих направил или какво ще направя. В този момент, нали, повдигам обвинение към... В момента пак спират връзката, ще чакаме да се даде това. Повдигам обвинение по НПК, обвинение директно. Вие нямате такива към мене, но аз имам обвинение към вас по НПК. В съда моето обвинение ще издържат, не вашите. Това, че имате нещо, нали, което сте ме снимали и така нататък, нали, отишли сте, пак сте го снимали, отворили сте, нали, бомби, хикатомби, нали, трева. Или каквото ще да няма никакво значение. Това в съда нито на прокурора, нито на съдията му говорят нещо, защото аз ще попитам, добре, ма там има още 5-6 букука, нали. Със същата сила и, нали, възможности да е не това, което във вашите ръце, а е там. Със същата сила. Те са 5-6 букука. Как точно това го оцелихте, бате? Че точно то. В следващия момент ситуацията с тревата, да, се свърлих тревата и, нали, от криминална полиция, половин час ми се молиха да си призна. И аз си казах, няма да стане. Защото нямат никакви доказателства, обаче вече са много тежки издънки, защото неправомерно задържане. Не мога да докажат нищо и полицая пипна тревата. Единствен шанс полицията да излезат и криминална полиция от поддигане на обвинения за незаконосъобразни действия и престъпления от тяхна страна аз да си признах. Молиха ми се половин час да си признах с тази трева. И как бе, да си признах? Той вече е пипна това, нали, от тук нататък. И аз ви казах, от сутринта само ви кажа, че прокурор ще ме пусне веднага. Това е неправомерно задържане.